Здравейте, приятели! Днеска ще играем с Дринчо на Red Bull. Но сякаш не видяхме кое ниво стигнахме, но ще си препознаем. И нека той да се представи. Здравейте, хора! Аз се казвам Дарката и днеска ще гледам как Бошко ще играе Red Bull. Аз за първ път гледам тази игра. Не си за пръв път, участвал си преди. Но, приятели... ама в други игри съм участвал. Тази не съм участвал. Мисля, че сме стигнали ето тук, мисля, че. До 56 ниво. Да, тук мисля, че. Да, тук. Мисля, че е тук. Добре. Добре. Ой! Това беше накосан. Много беше накосан. Да, и хора... Но това ниво изглежда много интересно, бе. Давай, айде още малко. Тук само се натиска. Давай. Айде да още малко остана. Ей, най-накрая. Айде колко е бързо. Айде бе, какво толкова? Минах го. Браво, от първия път сигурно го мина. Да. И реклама. На глава, човек. Глава да не е много. Поръчваш си там храна, вие. Много ли? Става 1 милион, виж 1 милион гледания. Не бе, 1 милион души използват това положение, за да започнат храна. Ама сега нека да забравим за тази тема. Имаше и 8 милиона нещо. Нищо. Давай. Бързо! Я кажи на хората, кои нива са по-лесни? По принцип първия и втория свят и вече от третия започва да става трудно доста. Четвъртия свят, да не ти казвам, там е адски трудно. Екстремно трудно имаш преди. Не, там мисля, че е хардър. Не знам. Така предполагам, че е хардър. Ама майко... Опа! Как? Тяма ти кипна ли току-що? Да. Както и да е. Бъй, а тия роботи какво правят? Не, умикаме! Как се... Така, давай. Ето така кихам хора. Те удат ток ли? Ето така кихам хора, ако не знаете. Внимавай. И така кихам. Добре, стига. Даре, ти какъв ли си във видеята ти? Какъв да съм? Хора, и много важно, отново ще кажа, че ако Божидар ТВ стигне 70-та луната, ще се направи с Бошко общ YouTube канал, нали така, Бошко? Да. И ако не сте гледали моето клипче в Дарката Games, гледайте след като свърши този клип, за да видите какво ще ви кажа. И моля ви хора, абонирайте се, за да нямаме лоши коментари. Да, и хаштаг без хейт хора. Не! Хаштаг без хейт хора. Не, хаштаг Божидар ТВ. Аз имам преди хаштаг без хейт. Това означава без... Това да не е глупост. Не е глупост, бе. Ти добре ли си? Опа, внимавай тук. Добре, хора, да забавим за тази тема, а да се концентрираш върху играта. Ще си много плямпам. Да, плямпаш. О, Боже. Май беше много накосан. Тук да знаеш, че е много трудно ниво, може да го прекратя, защото ще изгубим. Ой, как го минавам, бе. Хора. Ти бат, имаш някакъв късмет. Да, заради... Мене. Не, хората. И заради мене също. Давай. What? Направи някакъв бък. Трик! Или по-скоро бък направи. What? Не! Това не беше много. Тук има невидима стол! Тук има невидимо нещо! Хора... Невидимо хора... нещо. Няма приключваме видеото, просто ще махнем и ще отидем към боса, хора. И след това вече отиваш на четвъртия свят. Нали на четвъртия свят? Да, що? Питам. Вау. Внимавай, че имаш един живот. Спокойно. Имам 2 живота. Не бе, имам предвид за тебе, че имаш само един живот.
О, не, тук вече е трудната част. Ама какво трябва да правиш тук? Тук ако те докоснат тия електромагнити, не знам. Какви това са лазери, бе? Лазери, Какви електромагнити, майко? Бе, този бог кога ще дойде, бе? Не знам, като му се изхарчи тока и трябва да плаща ток. О, боже. Защо? Айде. Как? Тук не бе много тегло, много трудно. Сега ще приключим, мисля. Не, още има, май. Още ли? Още има. Това е дълго, хора, дълго е. Айде, ще преминеш вече към четвъртия свят. Може би това бос да го мина първия път. Не знам. Да го минеш от първия път. Има 3 живота. Има 3 живота. Да. А ти имаш само един? 2. Виж, че има 2 сърца. Две сърца, де. Не знам как го кажа. 2 сърца. Мисля, че Давай. 2 сърца е по-правилно. Да, 2 сърца се казва, не 2 сърца, бе. Обърквам се. Внимавай. Просто съм такъв. Дали пак ще има ток? Аз тока лазер. Не, няма да има. Айде, давай, Бошко. Още един живот остана. Давай! Але, много е тегаво, човек. Бягай! Давай! Не! Защо, бе? Бошко? Защо не го уби, бе? Не можах! Давай! И ти ме Давай! Най-накрая! И ти ме напу току-що. Не съм там бил По косата. Хора! Вие ми дадохте късмет и означава, че ще ми дадете 5 абоната. Как 5, бе? 6 по-скоро. И вече Бошко е към по-скоро 5-тия свят, бе, не 4-тия. Да, 5-тия свят. Айде, 5-тия свят. Хопар, тук са Опитва се да се целунат, защото са гаджета, сигурно. Да. Колко минути имаш? 5 минути. 6 минути, 6 минути. Ето тук има нови чудовища, само ти кажа. Ти нали си правил такива шорт клипчета? Да. Видя ли ги? Да. Кой няма да ги види? Който не е гледал шорт клипчето, да го гледа. Ама то е старо. На това ниво хора. Това въпреки, че е старо. Нищо. Маля, имаш 3 живота ли? 1 живот? Да, възродил ми се 1 живот. Бао ми да го най-накрая. Бе, пак ли тия това Squid Game. Защо? Защо има такива реклами ли? Не знам. Това е тази стрелкичка. Не дай да натискаш, ще сваля играта. Не, просто ще се... изгуби си всички животи ли, бе? Може реклами, Айде сега, нека да оставим на пауза. На пауза, хора. Изчакай. Стигнахме до второто ниво. Дари не, поне изчакай, поне закъсни с 5 минути, бе. Кой ще направи... Добре, бе, айде с 5 минути, ще закъснем. Аз между другото хора съм му на гости за малко на Бошко. По-скоро да играем. На гости съм да играем. По принцип, майка ми каза в 6:30 се проблема. Майка ми каза, че не е проблем и ако закъснея с 5 минути. Я пишете в коментарите дали вашите майки ми позволяват да закъснявате с някакво. На мен ми позволяват поне може и с половин час. Добре. Той и моята майка така. Давай. Не можеш. Много е високо. Мога, чакай. Ето така трябва да се... Ето там ли беше изхода? Да, тук беше. 63. А то колко нива има в 5-тия свят? До кое ниво? До 70-то. До 70 и някой. За малко. Дай от тия роботи. Като някаква кокошка кънтя. Стига. Между другото, хора, пишете в коментарите дали искате в Божидар ТВ Бошко да има интро. Пишете в коментарите. Добре. Ако искате. Защото той си мечтае да има интро и той. И той да бъде като мен, защото нали все пак не го научи да бъде ютубър. И така, пишете в коментарите. Не! Тук е много гадна част.
То е робот ли бе? Не, робота е с тръни. Бугли бе, будили. Тръни по-скоро си. Будили. Тръни трябва са. Те нали таралежите имат будили? Ето, будили. Ма това не са будили, това са тръни, не са... Ми приличат на... Въй, внимай, беше много въпрос. И са? Чао, свят. Пак ли реклама, бе? Трябваше тази игра да я направят без интернет, а тя е с интернет. Еми, Нищо. явно хората да гледат рекламите, както се да гледат. Всички. Добре, че поне се появяват някакви хихчета, за да ги махнеш по-бързо. Ако не можеше, това ще бъде много Досадния. много тъжно ще бъде, ако... По-скоро много Вижте... Не, тъжно. Тъжно за мен. Сега къде е този зелен ключ? Аз го вкарах вече, аз го отключих. Зеления ключ. Аре бе, Трънчо, не мога ми направиш нищо бе, Трънчо. Бегай. И това докъде отиди. Опа, и там виждам Трънчо. Тези ще ги кръстят Трънчо. Защото нали имат тръни и ще ги кръстят Трънчо. Добре. Трънчо ще се казват. Айде падаш. Ама той има още ли? Аз мисля, че е финал. Не, брат. Не. Извинявай. Може ли? Само да мина. Внимавай. Върни са. Не. Тук дали вече е краят? Да. Добре. Винаги като вземеш златния ключ е краят. Така ли? Да. Айде още малко звездите останаха и ще отключиш нещо. Опа. Заклещи са. Бал, бе, ти се прецака ли, бе? Да. Бал на тебе. Защо с количката влизаш? 12 минути, Бошко. Хора, явно, че май като мине Бошко това ниво и клипа ще свърши сигурно. Да. Айде още малко ти остане да е на То тук То между другото с ключката, това е бък. Опа. Мавай. Добре, минах много. Айде, най-накрая. Добре, хора, като минем това ниво е края. Да. Опа, ще чакам за малко да се прецакам. Внимавай, Бошко. Айде, хора. Хоп! Това ниво остана и клипа ще свърши. Между другото, хора се чува дали аз да се изтегля тази игра. Ама без да правиш жа, защото ще ме копираш. Няма, бе. Докато... Виж сега този как ще го убия. Бам! Готово. Ти още от първия. Той е много бързо гръмна. Да, гръмна като бомбичка. О, не. Беше много накосан. Не е накосан. Айде, златния ключ. Малко накосан. Не. Косан. Знаем, че сега трябва да вземеш. Аре бе, Трънчо. Какво стана? Трънчо. Айде, Трънчо. Между другото, хора, пишете долу в коментарите според вас каква ли ще бъде изненадата на Бошко, като стигне 80 абоната, нали? Да, аз съм подсказвал на хората. Добре, ама все пак хора, пишете в коментарите, предполагайте. Ако не сте ме разбрали, пишете долу в коментарите. Аре, хора! И вече го добре, хора! Приключва видеото с тази игра. И нека да кажем чао. Чао, хора, и от мене. Поздрав за вас, хора. Поздрав от мене за вас. Чао.